Сумуса, стирчета! Давайте! Качваме се и... Да започваме! Тирче Пауър! Кой скочи направо долу, бе? Някой от нашите ли? Или така ми се видя? Не мога да погледна. Олеле, мале, не знам как не се взривих. Давай по Дивчо. Аха, аз натам не отивам. Не, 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 дръж се, приятелчо! Аз убих Дивчо, как бе? Аз дори не бях до него. Уау. Окей, ние сме трима. Обърнат си! Не, не, не! Ей, изправи се! Оле-ле, аз обаче си загинах! Изправи се, изправи се, изправи се! Добре, възкръснах! Йес! Супер! Опаля! Наистина е доста трудно. Опа! Но и тирчетата лесно се обръщат. Както на едната, така и на другата страна. Което е добре. Готино е. Давай, давай! Мали! Това беше опасно! Челен удар! Бум! Мале, ако го бях нацелил така, че да не е на такова, може да изхвърчи много жестоко. Про, благодаря ти мен. Мале, винаги с тирчетата всичко е супер фън. Бум. Давайте, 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 блъскай. А, между нас мина. Не! Оу! Не се получи тази работа. Ето сега обаче! Ако успея да го добутам, не, не успях. Ах, да му се не види. Трябва да го обърнем по таван. Защото само настрани не се получава работата. Уау! Ето за това нещо говорех. Засилвам се. И направо те изнасям. Уау! Падай бе! Падай бе! Ах ти как оцеля! Вързи я такава! Айде! Този си замина. Ооо, това нещо е супер фън, макар и да сме толкова малко хора. Изчезвай от тука! Леле, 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 леле. Втори рунд! Да започваме! Така. Този тук пич. Какво? Уоу. Така. Втори рунд. Успях да умра много бързо. Трети обаче се завръщам за още. Нека видим какво ще направим. Ще седя по-далеч от тунези там. За да не избухна. Засилваме се, засилваме се, засилваме се. Не стана нищо. Не! Опитах се да го спася! Само че един от нашите загина. Мончо изпадна. Добре. Отново сме трима на двама. Провнимавай. Засилвам се. Не! Найс, найс. Заслужаваше си. Ей, сега ще го подкося този човек. А! Майко! Щях да сгафя много брутално.
Едно в едно сме. С кой? С Крис. Goodbye! Така! Надявам се разпечели ми този рунд. Айде бе, моето нещо много бавно тръгна. Но не бързаме за никъде. Не, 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 трябва да давам да ме удрят странично. Този път всички се задържахме. Прото умря нещо. Супер. Най-накрая малко повече хора. Оу, обръщай се, обръщай се, обръщай се. Мале! Двама от нашите умряха! Останах сам срещу трима! Firehex-а донейтна! След малко ще го прочете обаче. Мерси за донейта, бро! Само че... аз не съм в много добро положение в момента. Но няма да се дам, един вой никога не се предава. Така. Ох, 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 ох. Не! Няма да се дам! Ще съм заклещен тук, но няма да падна! Не! Yes, бе! Yes, бе! Добре. Бушето ми гори! Бушето ми гори! Не знаех, че се е запалило. Така. Последен рунд. Или губим, или печелим. Нека видим. Алеле, те са и с човек повече. Е много добре. Няма що. О-оу. Трябва да седя по-далеч от тези. Далеч, далеч, далеч. Един от нашите умря. Старахме още по-малко. А мене се готвят да ме изхвърлят. Добре. Притесних се за една секунда. Май, загубихме, момчета. Това не ми харесва. Аз и още един от нашите останахме. И аз тук още приключих курса. Ами нямаше как, твърде много бяха.